Здравейте, аз съм акваристът от България. Това е моят нов 240 литров аквариум от Ехайм. За сега без риби, но с мощна техника и красиви растения. Аквариумът е Ехайм Viva Line 240. Здраво стъкло, прецизна изработка, подходящ както за растителен, така и за смесен аквариум. Филтър. Филтрацията е поверена на истинския звяр в Oval Fix6. Въпреки че е проектиран за по-големи обеми, го избрах заради огромната филтрираща площ и мощната циркулация. Нагревателят поддържа постоянна температура от 25 градуса по Целзий, идеален за тропични растения и бъдещи риби. Осветление. Осветлението е силно и ефективно с RGB LED система. Въпреки че не се управлява през телефон, осигурява отличен растеж за растенията. Дъно и растения. Дъното е комбинирано от хранителна подложка и кварцов пясък на Акваел. Кварцовия пясък. Подготовка на водата. Водата се пълни директно от чешмата, без осмозна система. Важно е да добавите препарати против хлор и стартиращи бактерии. Преди да започне процеса на циклиране. Какво предстои? За сега няма риби, чакаме азотния цикъл да завърши, после ще подберем точните обитатели, които ще се чувстват чудесно в този рай. А ако искаш да видиш как се развива този аквариум, абонирай се. Следващата стъпка – първите риби. До скоро, акваристът от България.